Така хора, сега ще едно в едно в едно. Айде бе, Симо. Симок. Сега ще ви видите. Сега ще ме видите мене. Къв съм про наистина. Бате, кой е това нещо? RPG? Не. Така. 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 И така. Оу. Айде бе! Айде бе! Бате, от този щит не мога да видя нищо. Йоу. Къде си, ма, бат? Айде бе, Симо. Айде. Без да иска да го спрях. Опа, там видяхме някой. Минус Симо. Той беше АФК. Ма не ни написа в Teams, тъй че не съм му виновен. Бате, всекъде е валето. Абе, бате! Айде де, на него нито един път. Бате, взехме точно като се изстреля. Да те яд. Да те яд. Минус Вале. Сега слагаме и така едно. Окей, не виждаме Симо. Йоу! Бах! Кой това нещо? Бате, не мога да го говоря, не съм умрял. То като започна една игра, как да си отговоря, бе? Наш. Евро. Бързо да напишем едно не. Айди пътеките. Все оставайте да са в тим, ще ги гръмна. Бате. Слаби са. Ама бате, защото си ми копира лута. Бате, двамата ми копират лута. Защото знам, че това е най-добрият лут. Не чак толкова. Най-добрият е на вънката. What the... Кога с... да. Симо Локина. Симо, ти казвам, че е Локина.
Бате, валето нема интер. Само си му цъкаме. Гоке. Още 2 рунда. Йо. Победихме! Така, сега абонирайте се, лайкнете и напишете коментар и на 3T. Айде, чао!